Когато записвам музика, почти винаги имам някакво клипче в главата или филм. По този начин записвам и видеото на песните си, пак експериментално. Никога нямам сценарий или нещо, просто получавам някакъв факс и в главата ми звучи определената песен. Това е перфектният клип. И повечето клипчета са ми супер тъпи от сорта как върша някакви много прости неща, дали ще напуша цигара или да карам колата, или да мия чини, или някакви такива много ежедневни скучни неща, или да ходя по улицата. Въобще няма някакъв сценарий, по който да се движи или нещо да трябва да се случи, както в повечето клипове. Идеята е, че това е всекидневния ми живот. Начин, по който да се отърва от цялата емоционалност, понеже съм много чувствителна и нещата, които се събират в мене, трябва някъде да отидат, за да не ме смазват вътрешно. И така се получават тези песни и видеа странни, неадекватни, наркомански. Много интересни коментари съм чула. Изглеждат все едно съм обсебена от нещо или съм супер натрусена. Или въобще what the fuck am I doing? Повечето парчета ми звучат дарк, защото може би една от най-силните емоции, които човек може да изпита е тъга. Щастието също е много силно, но пък когато си щастлив, някакси нищо не мога да правиш. А когато си тъжен, имаш нужда да си го излееш някъде. И тогава се получават най-добрите парчета, когато си супер смазан. Примерно Чаплин пише писмо до дъщеря си, което и казва, че тя носи неговата фамилия, която е карала хиляди хора да се смеят по целия свят. И всички тези хора не могат да се сравни тяхния смях с неговото страдание. Тоест, изкуството ти чупи краката, за да можеш да се научиш да летиш. Това е my way. Когато съм супер депресирана и смазана и не искам да си говоря с никой, просто записвам 3 парчета. Мога да са най-фалшивите, най-гадните, но съм запечатала тая енергия в тях и вече тя е освободена и не е в мен. Аз се чувствам облегчена от цялото нещо. Дори не съм певица, не мога въобще да пея. But who gives a shit, е така. В днешно време така или иначе всякакви глупости излизат на бял свят. Така че едва ли някой ще му пречи, че не мога да пея. Не мога да си го изкараш, ако не си го изпееш. Дори най-мощното свирене не е също като просто да го изпееш, да го извикаш. Една от групите, които много ме вдъхновява е Робин Грисъл. Всъщност пича, който сформира групата, много ме кефи идеята му, че абсолютно всеки може да прави музика, независимо дали е музикант или певец или whatever. Всеки си прави някакъв инструмент, който му е удобен да се свири на него и записват най-голямата какафония ever, която в крайна сметка се получава като музика, пълна импровизация. И когато аз правя музиката си, не си я мисля като план, виж са акордите, какъв ще е текста, къде ще има бриджове, стопове, соло. Просто си фащам някаква мелодия и започвам да я развивам докато я свиря. На момента ми идва как да продължи, на момента ми идва какъв трябва да е текста. Опитвала съм се и преди от чернова да го направя по-пипнато и по-окей, но винаги го разварям и вероятно съм се отказвала от тази идея. Записвам с приятели, най-вече такива, които не могат да свирят. Просто им давам някакъв инструмент и карам да се включат както го усетят. И се получава много интересно, когато свириш с повече хора, се получава нещо като транс. И времето въобще не се усеща, примерно ми се случвало да свиря 2 часа и не ми се сторят като 10 минути. Много хора са ме питали за доста парчета, какво означават и текста им.
Истината е, че аз не знам, не си спомням. Имам такива песни, които дори текста им въобще не мога да разбера какво пее. В смисъл, дори не съм сигурна, че е някакъв съществуващ език. Може да са някакви супер граматически грешно казани някакви изречения. But who cares? Някакво. Така или иначе идеята на музиката е да те накара да се почувстваш по някакъв начин. Понякога те кара да се чувстваш по някакъв начин заради текста, друг път е само заради мелодията. Трети път е просто от емоцията, която носи. Мога да е някакъв най-безумно тъпия текст, но пък да ти въздейства много силно. Води се underground, понеже първо, че го записвам в мазето под земята. Второ, че самите записи са много ръв, понеже ги записвам на микрофон на лаптопа си. Нямам никаква техника и въобще много зле звучи. И се оправдавам с underground. Не мога да си кажа стил, имам почти във всякакъв стил музика. Затова го води експеримента, понеже експериментирам с всякакви стилове и си правя някакъв си друг стил. Не държа да са ми настроени инструментите или да свиря по някакви ноти, правила. И хора, които се занимават с музика, могат да се побъркат, като слушат колко ми е грешна музиката и как никакво усещане за симфония. Но така или иначе идеята ми е да предам първичното нещо, което ми идва. Започна ли да го украсявам и обработвам, толкова повече се отдалечавам от първичната импулсивност на песента на No What I'm Talking About. Много пъти са ми предлагали да правя концерти. Имам ужасна сценична треска. Не си помня парчетата. Нямам ги записани в тетрадка или нещо. Не мога да ги повторя. Ако ме изкарат на концерт, буквално не знам какво ще свиря. Пак ще е нещо на момента. По принцип съм с цайси и въобще не виждам. Но пък когато трябва да ме снимат или въобще когато трябва да говоря пред много хора или нещо, адски много ме е срам. Концентрирам се върху всяко лице и емоцията, която издава. И това много ме разконцентрира. И затова, когато си махна цайсите, влизам в размазания си свят, в който нищо не е на фокус, освен, може би, и ръцете ми. И ми е много по-лесно. По-скоро съм в някакъв акварелен свят, който всичко е на петна, светлина и сянка. Може да видиш само как се усмихват петната. Нищо повече. Не мога да им видиш погледа, дали въобще гледат от тебе или някъде другаде. И това е доста успокояващо. Почти като да си сам. Имах доста голям проблем с това да показвам изкуството си на бял свят. Не за друго, понеже парчетата са ми супер емоционални и все едно да излезна гола на сцена. Точно по този начин го преживявам вътрешно. Нищо, че човека, който го слуша, няма и представа за това колко е за мен лично. Първоначално най-близките ми хора са ми чували парчета и така нататък. И те, разбира се, ще ми кажат, че е много приятно как да повярваш на нещо такова смисъл. You are my friend, you say you like it, just to make me feel good. С времето първо срещнах един пичага, който е диджей. Му пуснах мои парчета и той каза, че са супер готини и че по този начин се започва. След това срещнах още един човек, който ми каза нещо много интересно. Никога до сега не съм чувала. Никога до сега никой не ми го е казвал по този начин. Простата мацка ми каза, че е адски егоистично да пази изкуството за себе си и да не го покаже на света, понеже и най-простото ми парче може да звучи супер силно и спешно за някой и много да му помогне в някакъв кофти момент за него или whatever, или да го вдъхнови нещо си. Което, когато го чух това, нямаше как просто. Споделих SoundCloud си във Facebook. Съответно започнаха да ми пишат някакви хора, които въобще не познавам, че много ги кефи музиката ми, че не трябва да спирам да го правя. И това вътрешно адски много ми стана приятно и дори не мога да го опиша. Някакво такова чувство да повярваш в себе си. Супер приятно е. След това един пичага ме съветва да си направя фен страница, което на мен ми прозвуча адски брутално, нелепо и смешно. Как така да си направя фен страница? Кой по дяволите ще следи тази фен страница? Отново бях Ира,
заглуши този тъп глас и просто го направи, слушай и изпълнявай. Направих си въпросната фен страница и съм изключително приятно изненада колко много хора я харесаха. Така че надявам се да мога да вдъхновя всички хора, които се съмняват в себе си, в нещата, които правят и са винаги супер самокритични. Не е така. You have to show it. В света има нужда от промяна и ако не я направим тази промяна, ние и седиме скрити и издухани, нищо няма да се случи супер много години, никаква еволюция и въобще не ми се прави едно и също. Не ми се ходи на работа, не ми се завършва, не ми се бори за някаква си диплома или нещо, защото някой ден, когато остарея, искам да мога да се обърна назад и не да си кажа да, добре си свърших работата, да, изкарах много пари, да, имам 5 висши, that's not life. Искам да мога да се радвам на малки неща и въобще да не си мисля за това дали ще преуспее или не, who cares, be yourself and show it to the world. Thank you.